Здравейте, киномани! Вие сте отново с канала на Кино. Аз съм Лъчо Георгиев, както обикновено, а мой ко-хост в това спойлерско ревю е Станимир Ставрев. Стан, здравей, здрасти. Стан. Здрасти отново. Много ми е приятно, че отново се събираме да си говорим за един... Не, за един, той е за най-нашумелия сериал в момента. Всички за него говорят. Естествено, The Last of Us. Тези от вас, които ни следят всяка седмица религиозно и гледат нашите ревюта, много се радваме, че коментирате активно, че ни гледате. Преди да навлезем в ревюто на четвъртия епизод, искам само да напомня на тези, които ни гледат. Ако случайно сте пропуснали да се абонирате за канала, не ви струва абсолютно нищо, освен един клик, така че надявам се да го направите. Може да разгледате канала и за други ревюта, които сме правили. В някои от тях също участва и Стан. И с това минаваме директно към спойлерското ревю за епизод 4, който и двамата с тебе мисля, че имахме надежда да бъде така, да дигне летвата спрямо третия епизод, който с теб. Така, не че не харесахме, просто бяхме много объркани от към чувства и още емоции, и въобще какво да си мислим, на къде отива този сериал и какво се случва. И изглежда сякаш с този четвърти епизод нещата се върнаха обратно в коловоза, фокуса се върна обратно към Джо и Ели и нещата сякаш тръгнаха на там, на където трябва да върват, нали, един вид. Имахме този road trip елемент, който видяхме в този епизод. Хареса ми, че имаше повече character development относно двата героя, как те се сприятеляват и според мен времето прекарано с тях беше добре оползотворено, така би го казал. Но за съжаление и в този епизод аз не видях нито една запомняща се сцена, нищо открояващо се, никакъв екшен. Престрелката с пикапа и всичко, което се случи около нея, беше доста стерилизирано, някакси беше много стандартно, нямаше нищо неочаквано или вау. Всички знаехме, че Ели ще използва този пистолет в някаква подобна ситуация. Това въобще не беше никакъв шок за мен или нещо такова. Встречните герои, които само за малко виждаме като тази лидера на групата, Кейтлин, мисля, че се казваше. Не знам, за мен беше доста зле този персонаж. Вярно, че сме видяли само няколко минути от нея. Може би в играта тя е много по-важна. Ти ще кажеш след малко. Но за мен лично с нищо не ме спечели, както и появата на Сам и Хенри накрая, които не ги знам тези герои от играта, но само този кадър, който видях с тях, не знам какво да очаквам. Бяха нашарени малко тип супергерои, не знам защо е това, ти ще обясниш след малко. Но като цяло съм доста... Не мога да го обясня. Много, много средняшки епизод беше това. Наистина много средняшки епизод и продължи. Колкото повече си мисля за това, толкова повече се връщам назад и се сещам за уникалния филм Logan от X-Men вселената, където това е един от най-добре направените комиксови филми изобщо някога и там в рамките на 2 часа имаш уникална химия между Хю Джакман и Дафни Кин и героите им и вярваш на всяка една дума, всяко едно изречение. И за 2 часа наистина се инвестираш в тия герои и въобще те са това, което Джо и Ели искам да бъдат, а Джо и Ели не са. И не мога още да им вляза под кожата на тия герои и не мога да повярвам, че за 4 епизода аз, айде 3, защото първият те не се видяха толкова, но 3 епизода вече над 2 часа аз не мога да разбера, нали, дали ще има някакво приятелство между тия. Не са ми симпатични до така степен, че си кажа, оле, много ме е грижа за тях, какво ще им се случи или нещо от този сорт. Накратко това са моите мисли, но ми е по-интересно ти да кажеш какво мислиш, защото ти си много по-запознат с тия герои спрямо играта. Да, ами, значи, да започна с препратката ти към Логан. Още когато Логан изгледан, всички твърдяха, че това е The Last of Us филма, нали, който всички чакахме и искахме по това време. Защото и всички се надявахме, да, че Хю Джакман може да играе Джоу, спомен ще да направи уникален Джоу. Като цяло, аз съм абсолютно съгласен с тебе, епизодът беше абсолютно средняшки и като цяло, да, вдигна нивото от епизод 3, като под гледна точка на това, че ни върна към главните герои. Защото много често така срещах и с коментарите, че Франк е бил били второстепенни герои и така нататък, и така разширявали вселената, обогатявали света и надграждали и какво ли не. Аз не мога да нарека два героя, които са мъртви преди действието да стигне при тях, второстепенни герои. Това са според мен абсолютно някаква подплънка, така, която по никакъв начин не добавя нищо особено към сериала. Тук виждаме, че действието се връща към Ели и Джо, обаче за мен това действие е доста клиширано, доста
нищо не се случи цял епизод. Мудно, ако много мудно. Кажа, мудно, мудно. Да не говорим, че нали, изключително безмислената история с Бил и Франк беше разказана. Епизода, в който те бяха, беше час и 20 минути, а този беше 45. И то поне да бяха качествени 45 минути, а те бяха глупости. И ти много добре оказа и сцената с престрелката. Имаше там някакъв окей елемент в нея на цялостно. Самия екшен беше много зле. И не знам какво да ти кажа. Просто за мен този епизод, честно казано, ме разочарова още повече от епизод 3, ако мога да го кажа. Не защото е толкова зле, а с това, че уж това, което те трябва да правят добре, аз почвам да си мисля, че те не го правят добре. Точно това иска да кажа, да. Точно това и аз радвам се, че го казвам, защото този епизод е по-зле от предишния, може би заради това, че те имат възможността да развият много добре героите, да направят екшен сцени, да направят нещо. И не го правят. Те не го правят, те се страхуват от това и те стоят на страна и в момента ни дават някакъв тъп филър, който просто да избута още един-два епизода, докато стане нещо въобще. Значи първият епизод беше супер според мен, това пак ще го кажа, ще продължа го казвам, аз бях изключително надъхан за този сериал и затова и ти предложих да направим тази YouTube серия тук, така да ревюираме епизод по епизод, да отделим от време така нататък, защото се заслужава. И този епизод, аз мисля, че ти пратих, когато си писахме с тебе накратко, ти пратих оригиналната сцена за престрелката. Да. Хората в коментарите могат да я видят в Питсбърг Амбъш. Това е сцената. Така и аз сначала отново се развълнувах, че всъщност тази сцена не е отпаднала, защото според мен е готина. Хареса ми преди това, че имаше сцената с комикса в колата, там с писанието, с шегите там и така нататък, което е супер забавна сцена в играта. Обаче, като го изгледах епизода, и в началото, нали, пълно се така някакъв момент на радост изпитах, че тези неща ги има въобще. Обаче, като се върнах назад и като ги прегледах, екшън сцената беше изключително слаба в сравнение с играта. В играта е много динамична? Не просто динамична, ами някакси по-истинска, по-брутална, по-нефилтрирана, някакси Сурова. По-сурова, точно това беше думата, която е по-сурова и наистина ти държеше, поне в играта, така ти може да те държи на ръба на стола, нали, какво ще се случи и така нататък. Тук Джо просто ги гръмна и най-големият проблем, който имам, е, че дойде някакъв тип, който го нападна в гръб и едва ли не се наложи Ели да го спасява. И тук ще направя най-големият минус към този епизод, това са Джо и Ели и това как Педро Паскал и Бела Рамзи ги играят. В началото казах, че Педро играе много добре Джоу, казах, че Ели не ми харесва. Сега, виждайки четвъртия епизод, Ели въобще не ми харесва. Според мен всички сцени, които трябва да са забавни с нея, на този етап в играта тя вече ти е влезнала под кожата, тя вече ти е симпатична, вече те интересува какво ще случи с нея, вече ти пука. На мен тук грам не ми пука какво ще случи с нея. Просто тя казва едно към едно репликите с тези в играта и поне лично към мен абсолютно нула емоция към това, което прави, нула отношение към нейния персонаж. Джоу има моменти, в които го прави добре. Следващия момент обаче тук при него, според мен, не е толкова актьорска игра, колкото сценарий. Джоу започва да го изкарват, особено с този епизод, като абсолютен неудачник. В играта Джоу е суров, Джоу е твърд и Джоу е безскрупулно методичен и просто ги изкъртва всичките до някакъв момент. И това създава един персонаж, който ти знаеш, че той е готов да направи всичко за това, което е решил. И момента, в който Ели успява да го пробие с коментарче, с някой тъп пън, както тя прави в тези шеги и така нататък, ги чувстваш много по-дълбоко, защото тя успява този непробиваем, нали, персонаж, тя да го докосне. Тук първо се наложи тя да го спаси в сцената с престрелката. След това, края на епизода, уж беше много гениален как и си в стъклото там, така че да не ги чуят така нататък. Накрая се събуди с пистолет опрян в главата, което за втори път, за един епизод,
показва, че той е неефективен и в един момент едва ли човек се казва, ако няма плот армор този сериал, те вече щяха да са умрели, защото явно Джоу не го бива. Да, аз това, което исках също да спомена за това, което ти казваше, че точно тази сцена с престрелката, според мен, беше златен шанс, който HBO изпуснаха, да направят примерно един one-shot кадър, в който да покажат колко добър е той, примерно в това да обезоръжи цяла група хора. И можеше да бъде много яко. Можеше да бъде one-shot, да го следиш, да се крие зад някакви неща, да ги изтрефа един по един. Можеше да бъде нещо наистина специално и да си кажеш, оле, той е наистина много-много... И щеше да е много добро визиоско решение, точно като адаптация на игра, където също, всичко е така един one-shot. Като казваш one-shot, просто си представям примерно сцената с Batman vs. Superman, там с в бъдещето, дето имаше един кадър, така, който продължи примерно 40 секунди без катове. Да. В много сериали има такива, или пък в Daredevil в коридора, някакъв fight scene, който беше, нещо е такова, може да бъде адски яко. Тук те какво показаха? Показаха, че Джоу е леко некадърен. Показаха точно 7 минути смислен контент в някой друг диалог между тях и така нататък. И всичко друго беше абсолютно безмислен пълнеж. Значи, да. В играта Джоу влиза, чете табелата, замисля се за 3 секунди, което е достатъчно играч да разбере, че той не иска да влезне в града, но все пак няма избор и влиза и биват нападнати. Тук той слезна от колата, ходи да гледа някаква пътека или какво беше, че свети с някакво фенерче, 2 минути се обикаля там да зяпа някакви работи, върна са в колата и пак направиха същото. Реално някакво, не знам защо губят това време, те нямат време, вече сме на 5-ти епизод от 9 епизоден сериал, то не остана. Не е само това, не е само губенето на време, ами другото нещо е, което си говорихме с теб и с нашия приятел Благой, е, че те се стрелят по средата на улицата и няма нито едно зомби, което да дойде и да направи нещо по, как да кажа, по-драматично да се случи и хората си казват, не използва оръжие само с ножове. Нещо да се случва, да се каже, че има апокалипсис около тях и има, нали, зомби. Той е много празен изглежда света, много един такъв, сега никой не живее и там, сега са останали 20 човека в този свят. Да, дори в екстериорните кадри отгоре, когато ги гледаш от птичи поглед, не виждаш някакви зомбита да минават наляво надясно или нещо от този сорт. Нищо не се случи, всичко е празно. Нали, красиви кадри, обаче, пак казвам, зомбитата в този сериал, ако им вземеш екранното време, общото, колко да е, 3-5 минути? А вече сме гледали 4 епизода, не знам, за мен това е престъпление. Значи, ние много сме обсъждали с тебе така в офлайн разговори с нашия приятел, нали, за живите мъртви, колко тромови епизоди има и така нататък. И въпреки всички тези минуси, колко, нали, вие сте имали критика към този сериал, там има адски много екшън измежду всичко друго, измежду характер моменти, всичко други неща. Има много сцени, много битки, много неща и ето се вика, карате да стоеш на ръба на стола, не знаеш кой ще бъде охапан, кой ще бъде такова. Тук то няма на кое да стоиш на ръба на стола. В случая имаме и това, което ти добави, и тук приключвам, защото и аз нямам какво повече да кажа за този епизод. Тези герои, за които ме пита, това са нови герои, които са измислени за този епизод. Нямам представа какъв е техния смисъл, не Хенри и Сам, ами та жената, Кейтлин, дето играе Роуз в Два мъже и половина. Аз наскоро го гледах Два мъже и половина и просто не мога да видя в друга светлина. Супер странна актриса, въобще не ми пасва на този свят. Актьорската игра е странна и целият сюжет и пак отново, защо занимаваме зрителя с тези глупости, с бексторията. Нека не забравяме нещо много важно. Това е история по игра, с която ти играеш някакви главни герои и в играта историята следи тях. Значи, щом ти казвам, тези герои нямат бъдеще. Не знам какво ще случи с тях, не знам дали ще умрат, не знам дали ще оцелеят, не знам дали нещо, какво ще случи с тях, но те нямат бъдеще, те не участват на предсъжет, това са измислени герои. Какъв е смисъл за пореден път да губим времето на зрителя с някакви безмислени герои. Те няма да допринесат към сюжета. Сега не искам тук да сполваме много, но ако ги чукнем в IMDb, те нямат повече от няколко епизода екранно време, защото това са безмислени герои. Извинявай, кажи. Да. Ами това е смисъл, че и не знам,
къде е проблема. Това е нещо, което най-много ме притеснява в този сериал, защото уж Нил Дръкман, създателя на играта, главния гуру на The Last of Us, той е сценариста тук и той одобрява този креатив булшит. И аз започвам да си мисля, че една от причините, поради която The Last of Us 1, част игра 1 е успешна, е, че както по принцип в гейм девелопмента, хората, които се занимават с историята, са страшно много хора. Тоест не е само Нил Дръкман, а цял колектив от хора, които допринасят и които са крафтнали една много добра история. The Last of Us 2, Нил Дръкман вече е промоутнат, защото The Last of Us е мастерпис. Вече той е head of creative, още по-голям бос, така нататък. Може би са му дали повече влияние. The Last of Us 2, доста поляризираща игра, доста провокативна. Сега го виждаме, може би един от... Сега аз не съм там, не работя там, може да има и други хора от оригиналния екип, но то е името, което се дава за човека с историята в този сериал. И виждаме собствена адаптация на собствения му материал, който не става това покъртително, да не мога да си адаптира собствения сценарий. Просто нямам думи. Аз съм... Не съм играл играта, но съм съгласен с... И с разочарованието ти мога да го усетя, дори да не съм играл играта, защото аз самия се разочаровам от това, което виждам вече в последните два епизода. Но много е странно, защото от една страна те искат да разширят вселената, нещо, което ти спомена в началото, обаче според мен, за да разшириш една вселена, ти първо трябва да я създадеш. А те още не са я създали и вече бързат да ходят по някакви странични пътечки и да назанимават с глупости. И дори на хора като теб, които явно, нали, играта им е била много интересна, дори на теб това ти е безинтересно. Най-малкото, когато сме гледали толкова много предишни постапокалиптични филми и сериали с подобни неща, почваме вече да се изнервяме и нямаме търпението, което по принцип човек би имал, ако никога не е гледал такъв сериал до сега. И това, че ти и много други хора сте разочаровани, явно няма никакво значение за HBO, защото дори с този епизод все повече и повече хора го гледат, вилършипа се увеличава драстично много и въобще интереса не спада, напротив, той се покачва, което е супер странно за мен, аз не мога си го обясня, обаче хората припадат по тия епизоди и не спират да го прехвалват. Аз в заключение ще кажа само, че за мен средняшки епизод, средна оценка 4 или 5 от 10, не повече не бих му дал, но е сега, днеска записваме видеото, е четвъртък, утре излиза петия епизод. Също днес е сряда, утре е четвъртък. Значи след два дни излиза петия епизод. Силно се надявам пети или шести вече нещо да се случи истински и нещата да тръгнат в някаква много по-интересна насока, защото ако продължаваме с тия филари, аз както казах и в чата, ще изгледам сезона до края от чисти интереси, от любопитство, но ако на края на сезона нивото е такова, не само че спирам да го гледам, наистина няма да има интерес и играта да играя сигурно. Не знам. Ами, играта си заслужава, защото е яка и ще ти хареса, аз съм убеден. Трябва да я изиграеш според мен след сериал, просто да мога го хейтиш после цял живот този сериал. Но това, което исках само да добавя, извинявай, което каза ти, няма ми припомни какво казаш. За вселената ли? За вселената, за надграждането на вселената. Да, точно така, извинявай. Значи ти, за да надградиш една вселена, трябва да имаш свободата да го правиш. Те нямат тази свобода, защото ако те посмеят да променят края на първата игра и сериала свърши по друг начин, ще ги бойкотират. Както в момента фен базата, между другото, е доста токсична и всеки, който дръзне да изкритикува този сериал, така получава сериозна доза хейт, нали, за това, че не разбира от кино, телевизия и така нататък. И това е най-якото нещо след нарязаните филийки на хляб. Нали? Ако те променят края, според мен ще има сериозен backlash, както се казва, не знам как е... Ще има сериозен отзвук от страна на фенове, със сигурност. И съответно това им връзва ръцете креативно за това какво могат да правят с тези нови герои. Те слагат, поръсват малко няколко нови героя в сюжета и то не води до никъде. За сами Хенри, за цветовете суперменските нямам никаква представа. Това е отново тяхно поръсване на това да ги флешнат аут, нали? Което няма нужда, защото те са по-важни персонажи и ще си бъдат флешнати достатъчно и без да има някакви други работи, но това са бели кахари. Последен въпрос ще задавам и си казвам аз моята оценка. Имаш ли някакво мнение за този набъбващ асфалт или под, или каквото беше така от земята, което ни трусове имаш? Спомняш ли си го въобще, че имаш такава сцена? Спомням го сигурно, че имаше нещо такова, имаше някаква мистерия и тази Кейтлин каза да не се пипа за сега.
Подозирам, че тъй като самите заразени имат връзка с природата на Земята, подозирам, че има нещо, което се случва на подповърхностно ниво, което със сигурност ще бъде изследвано. Какво е точно, не знам, нямам никаква идея. Това е интересно да е мистерия за мен лично като зрител, така че със сигурност има въвлечени доктори, какво ли не, експерименти и така нататък и ще се разбере, но да кажем, че това е едно от малкото позитиви, които мога да кажа за този епизод, че намлегнаха за някаква мистерия, за нещо, което наистина ние не знаем и е свързано с заразените, така че, вау, нещо хубаво, което да кажем. Аз много държа да кажа за хората, които ни слушат, че ние не правим тия ревюта с цел просто да хейтим. Ако някой се върне назад и види нашите ревюта за първите два епизода, ние не казваме нищо лошо там, ние казваме само хубави неща. Дори за третия епизод казахме хубави работи. Просто, когато виждаме нещо лошо на екрана, не може да си мълчим. И според мен едва сме на едно мнение, че този епизод беше доста слаб. И подозирам, че до финала на сезона те няма да стигнат финала на играта. По-скоро ще го удължават, ще го разтягат колкото могат, да видим, за да, да има видим втори и трети сезон, да хората са... Аз все още мисля, че ще опитат да стигнат до края, но не знам, може да си прав. Да, за мистерията ще разбереш. Аз почти очаквах нашите директно да влезнат в тази стая. Очаквах да бъде толкова нелепо. Тя да кажат, не, като тук да не правим нищо, да се махнем и нашите директно да влезнат в същата стая, нали, да им се случи нещо. Направо очаквах, че ще е толкова комично тъпо, но слава богу, поне това не се случи. Да, за оценка. Много се чудих. В началото започнах, че ще ми е към 7, но честно казвам, колкото повече мислех за този епизод и така прегледах някакви моменти, оценката по-скоро клони към 6-6,5, но по-скоро 6. С малко апгрейд на предния епизод, главно защото предния епизод не ми хареса подбудите му, за да бъде направен така както е. Всичките бек така политически лок неща с цел, нали, провокация. Не толкова, че съм... Реално предния епизод като кино беше по-добре заснет от този. Ако ги отделим двата епизода като два самостоятелни филма, предния епизод беше много по-добър от този, което показа само колко зле беше и този епизод, но 6. Много е тъжно, защото първите два бяха за мен, аз ти казах, за мен бяха почти отлични, едва ли не, и изведнъж тези са, не знам, някакво... Ще видим дали следващия епизод ще успеят така да ни върнат надеждата и нашата мини серия в YouTube да стане така като един ролер костер, нали, от високо-ниско. Кардиограма направиш. Да видим. Ами не знам, ще видим. Много ни е интересно да споделите в коментарите както вече правите и много се радваме да си комуникираме с вас. Кажете дали този епизод ви е харесал, а ние ще се завърнем следващата седмица по някое време с ревю на петия епизод и ще видим, надявам се тогава там разговор да бъде още така по-позитивен и да ни изненада с нещо по-приятно. Това беше всичко от мен и от Стан и ще се видим съвсем скоро отново на кино. Чао, чао! Чао, чао!